Господин Марков, няма как да не започнем с най-актуалната футболна тема, която вълнува цял свят в момента. Визирам, разбира се, световното първенство по футбол, което се провежда в Катар. Какъв е вашия поглед върху Мондиала? Няма как да не споменем, че доста изненадващи резултати се получиха на това първенство. Победите на Саудитска Арабия над Аржентина, победата на Марокко над Белгия, триумфа на Япония над отбора на Германия. Какъв е вашия поглед върху шампионата до момента? Всяко едно световно първенство е празник на футбола в целия свят. Място и форум, на който отборите могат да представят собствените си възможности, актуалното си ниво. В този смисъл аз не съм изключение, както милионите фенове на играта, които следят с интерес, когато, разбира се, и на мен ми е възможно. Не съм гледал всички мачове, но с голям интерес следя представянето и резултатите съответно на отборите. Световното първенство в момента, всички знаем, се провежда за първи път в Азия, в страна, която, нали, освен характерна с богатствата си от гледна точка на газа и с финансовия си ресурс, вероятно не е мечтала в годините много назад, че ще стигне до там да организира световно първенство. Но аз съм наистина силно приятно изненадан от съоръженията, които те са построили и на които са дават възможност в днешно време на всички тези участници на това световно да имат възможност да се наслаждават на играта. Времето на провеждането също е необичайно през посредата, както се казва, на този състезателен сезон 2022-2023 година, но пък от друга страна това е голямо предимство, тъй като виждаме играчите от всички страни, които са в върхова форма посредата на сезона, т.е. не беше необходима и на предварителна подготовка в края на сезона, от една страна, когато футболистите са изтощени от първенствата, в които играят, и от квалификациите, за които участват. Нали, било то към клубни или национални отбори. Така че аз виждам наистина едно върхово ниво на развитие на световния футбол. Допускате ли на база на това, което сте видяли до момента в шампионата, някой извън традиционните фаворити да триумфира на Мондиала? Споменахме вече за някои от тези изненадващи резултати, които споходиха именно част от тези фаворити. Футбола и магията, свързана с тази игра, е такава, според мен, защото има изненади, защото, както и вие споменахте, има резултати, които никой не е очаквал, освен вероятно състезателите, които са на терена. И от тая гледна точка тези изненади именно водят до това привличане към играта, защото никога предварително в една среща не се знае кой на 100% ще бъде победител. Убеден съм, че ако беше така, интереса нямаше да е чак толкова голям. Наистина хубаво е, че и в момента има такива на пръв поглед страни, които са аутсайдери, но само на хартия, както се казва, които се представят по един изключително добър начин, с изненадващи резултати за сметка на някои от фаворитите. И от тая гледна точка за нас, всички хора, които наблюдаваме, световното е много интересно. Наблюдаваме един много бърз, скоростен футбол от много голям процент от съответно от участниците. И аз мисля, че от гледна точка на майсторство, това е едно от най-интересните първенства, които наблюдаваме с днешна дата. Между впрочем, живота в всички сфери се развива. Наблюдавам и съм убеден, че същото се получава и в футбола, защото виждаме, че големия брой участници в момента на Мондиала в Катар не влияе по никакъв начин на спортно-техническото ниво на отборите. Говоря като цяло, с много малки изключения. А те отборите ще стават първа и все повече. Знам, че още от следващото световно първенство това ще бъде факт. Господин Марков, кой е вашия личен фаворит за този Мондиал? Така знам, вие като човек повлия много от френското. Франция ли е вашият отбор или не? Аз съм бил
фен по-скоро на Бразилия като дете, защото още от 70-те години, когато съм бил тинейджър, те имаха едни феноменални футболисти. Наблюдавал съм световното първенство в Мексико през 70-та година, когато те станаха световен шампион, и именно техниката, която според мен е в основата и същността на футболната игра, която тогава Бразилия показваше, ми е впечатлила, така че аз да стана техен привърженик. Виждам, че в момента те също са изградили един много силен отбор с играчи, които участват в най-реномираните силни европейски отбори, но по никакъв начин не подценявам отбора на Франция и като бивш състезател, участвал в Френското първенство. Мисля, че Франция след 1998 година доминира в така, подавайки посока на развитие на футбол в Европа. Много силен отбор в момента. Испания също се връща в челните редици на европейския футбол. Имаше лек такъв застой през последните 2-3 години, но считам, че те също са един от големите фаворити. Едно от нещата, с които със сигурност ще бъде запомнено това световно първенство и съответно предизвика доста дискусии, това са инструкциите за голямо, поне до момента, спрямо това, което се свикнали, добавено време на срещите. Вие как гледате на това нещо като феномен? Положително ли или отрицателно? Тъй като знаем, че има и двете перспективи. Моето лично мнение е, че това е положително, защото то обезсмисля симулациите, които ние сме наблюдавали в годините назад от различни отбори, когато 15-20 минути, например, преди края на матча, определен резултат устройва даден отбор, започват едни симулации, бавени на времето и всъщност сега с тези продължения по 7-8 или 10 минути този процес се обезсмисля, защото съдията, който ръководи матча, му е дадена възможността да удължава времето, до което той преценява. Да, това е субективно негово решение, но от друга страна това според мен е в полза на футбола. Господин Марков, оставаме на вълна национални отбори и се връщаме у нас. Вие сте последния, поне за сега, селекционер, класирал България на голям форум. Смятате ли, че националният отбор има своите шансове в квалификациите за Евро 2024 и 20 години по-късно, сега като го казах на глас, прозвуча наистина доста, 20 години по-късно отново да се класира на голям форум? Знаете, че ние сме в група с силни отбори като Унгария, който тази година победи Англия на два пъти, победи Германия като гост, и Сърбия, които са актуален участник на световното първенство в момента. Винаги има шансове, когато една среща не се е играла. Аз наблюдавам развитието на българския футбол и в частност на националния отбор, следя с интерес, защото това е моя живот от моите детски години. И много ми се иска българския футбол чрез националния отбор да покаже, както и клубните, разбира се, но най-вече чрез националния отбор да покаже едно израстване, той да е на нивото на изискванията, ако щете, на желанията на всички фенове в България, които обичат футбола. И много ми се иска тази положителна тенденция от последните 2-3 срещи под ръководството на новия селекционер да продължи в посока на добри резултати, на атрактивни игри и съответно на победи, така че българския футбол да заеме мястото, което е имал в годините назад, с едно бъдещо класиране на европейски финали. Какво обаче ще стане, само отбора може да покаже. В това отношение ще видим как ще продължи по-нататък, как ще продължат в представянето си относно тези квалификационни матчове. Много ми се иска да видя това ново поколение, което е от млади футболисти, талантливи такива играчи, съответно да се развият, да се класират и да намерят място в именити европейски отбори. Младен Кръстайч повика доста млади футболисти, някои от които бяха с броени минути в професионалния футбол.
Считате ли това за нещо положително, тъй като знаем, че сега, когато дойдат сериозните мачове с напрежение, това може да повлияе някакси негативно на тези млади момчета и те всъщност да прегорят? Не споделям оценката, която е, разбира се, и на други ваши колеги, че са толкова млади, защото виждаме двама изключително млади играчи от Испания, Гави и Педри, които са по 18, 19, 20 години. Според мен бъдещето е в младите, не само в спорта, изобщо в живота. Младите са носител на прогреса, на възхода, ако щете, на развитието. Така че право на треньора е да направи своя избор, дали ще разчита на по-опитни или на по-такива с талантливи, но не с чак такъв голям опит. От друга страна пък за младите предимството е, че са по-амбицирани, защото това е един много, много високо място за изява, едни квалификации и за доказване на възможности, за реализиране на такива възможности. Хубаво е и аз подкрепям това решение на Кръставич, но негово е правото да прави своя избор. Той затова е назначен за селекционер. Така е, господин Марков. Пренасяме сега темата на разговор в посока ЦСКА и може би тема номер едно, която вълнува феновете на армейците в последните сигурно години, но все повече се говори в последните месеци. Темата за нов стадион. Предполагам, че и вие като бивш ръководител в клуба сте бил доста активно ангажиран с тази тема, тъй като знаем, години наред имаше много проблеми във връзка с документи и редица други детайли. Оптимисти сте, че най-после всичко ще се случи и ще се задейства този проект и до 3-4 години и колкото там са необходими, ЦСКА ще играе най-после на нов модерен стадион Българска армия. На всички нас фенове на ЦСКА, хора, които следят развитието на отбора, на клуба като цяло, ни се иска да ЦСКА да има един такъв нов стадион, на който да се представя. Виждаме, че в последните, да кажем, 30 години, ако се върнем назад във времето, защо 30, когато настъпи прехода в нашето обществено-икономическо развитие и като строй, западните държави започнаха да строят нови стадиони. Разбира се, поводите бяха различни, свързани, например, във Франция 1998 година с провеждането на световното първенство, в други страни, например в Англия с европейско и така нататък, но клубовите започнаха подновяване на стадионите, които са повечето от тях правени преди 100 години, пък и откакто е започнал футбол. Спомням си през 80-те години, когато ние играхме срещу Колоси като Ливърпул и Нотингъм. Стадионите, терените бяха много хубави, но стадионите не впечатляваха по този начин. Това е една необходимост, която важи, разбира се, и за България. За голямо съжаление, през тези именно 30 години в България, освен на стадиона в Бургас на Нефтохимик, който се направи преди немалко време, другия нов стадион, това е в Разград. Всички други такива строежи са от козметична гледна точка. Такива промени или реновирания, но те ни играят, както се казва, съществено значение. Не може клубове като водещи в България, като Левски и ЦСКА да продължават да играят на такива стари вече стадиони, защото най-малкото след 2-3 години, 5 години, те няма да имат и лиценз за провеждане на международни мачове, тъй като не отговарят на абсолютно никакви изисквания. Това в по-малка степен, но не изцяло важи и за националния стадион. Така че от тая гледна точка, не само ЦСКА, но и държавата трябва да се вземе според мен в ръце, за да започне реновирането или построяването на нови такива стадиони. Вярно е, че стадиона сам по себе си, той не създава качество, но той създава предпоставки за повече зрители, когато имат по-удобни места да седнат, когато имат съответно възможности за да
се нахранят на този стадион, с всички екстри, които разполагат тези съоръжения, това предразполага хората за посещение на мачовете. Частно за ЦСКА, крайно време е, разбира се, това нещо да започне, нали, строителството му, но аз не съм вече година и 4-5 месеца в клуба и не мога да кажа информация с днешна дата, докъде са стигнали тези преговори с Министерството на младежта и спорта, чието ведомство е собственик на базата, свързана с стадион Български армия, нали, съответно Панчарело базата. Така че искане са на всички нас този стадион да започне, нали, неговото изграждане и в крайна сметка клуба да разполага с нещо, което няма да се срамува и притеснява, когато идват гостуващи отбори, включително и тези от чужбина. Към момента на нашия разговор, господин Марков, ЦСКА е водач във временното класиране на FBET Лига. Разбира се, при изиграването на матча между Лудогорец и Левски. Червените показват, може би, една от най-силните си есени. Говорим чисто гледна точка на точки и резултати от много години насам под ръководство на Саша Илич. Какво е вашето впечатление до момента за неговата работа? Говорим, разбира се, най-вече на терена. Аз поделям вашето мнение, което казвате, но ми се струва, че отбора, освен това, че е лидер в класирането, дано така да продължи, но от гледна точка на спортно-техническо ниво, смятам, че има още доста какво да се желае в надграждането на отбора, като спортно-технически потенциал, като развитие, така че той наистина да стане един още по-силен отбор, за да стигне до така желаната и мечта на цял поредна шампионска титла. Тоест да считам, че вие не считате този ЦСКА към този момент да е, как кажа, да е достоен да се бори с Лудогорец да спечелят титлата през настоящата кампания. Не бих казал, че той не е достоен. По-скоро е необходимо надграждане в цялостно спортно-техническо отношение, така че да бъде един безупречен лидер и да ни подлежи на съмнение, когато включително и срещу Лудогорец да се вижда, че той е по-силният отбор, за да може ние да бъдем абсолютни оптимисти, да кажем да, тази година ЦСКА наистина ще бъде бъдещия шампион на България. На този етап на мен силно ми се иска да е така, но не виждам това високо ниво. Кои са футболистите на ЦСКА, които ви направиха най-добро впечатление с изявите си през есенната част на кампанията? Не бих искал да правя такива анализи. Харесва ми халфа от Норвегия, Линдсет, който в момента участва в първенството. Считам, че той е един от креативните играчи на отбора, който наистина може да помогне на ЦСКА за това, за което стана дума преди малко. По-общо погледнато в рамките на първенството, кой отбор бихте определили като приятната изненада до момента в шампионата и кой, напротив, разочарова с изявите си до момента и имал по-големи очаквания към изявите? Мисля, че първенството става по-интересно, защото има по-голям равностойност между част от водещите отбори. Левски през последната година направи едно видимо израстване, независимо, че последните няколко мача не е постигнал никаква победа. Както преди малко стана въпроси за ЦСКА, има надграждани в ЦСКА. В това отношение, естествено, фаворита Лудогорец, който се представя според мен по-силно на европейската сцена в мачовете, които участва, отколкото в вътрешния шампионат, но за един отбор, който играе и едновременно нали, в Европа и тук в първенството, не е толкова лесно, за да се представя на едно много високо ниво. Вярно е, те разполагат с доста играчи, вярно е, че при тях има по-големи възможности за ротации. Така че това са отборите. Славия също показва едно израстване. Те с
нали, основно с млади български футболисти правят това нещо. По мое мнение, бъдещето на българския футбол е свързан с даването на път, на шанс на млади български и талантливи играчи, което ще спомогне и за развитие на националния отбор. Прекаленото много чужденци, според мен, не е бъдеще за нашия футбол, които участват в клубните отбори. Да, господин Марков, и изпреварихте следващия въпрос. Кога българското отново ще бъде на мода в българския футбол, тъй като вие засегнахте темата за по-малкото български футболисти, но все по-малко български треньори наблюдаваме на елитно ниво? Вижда се, че когато се дава път на българските млади футболисти, те оправдават това доверие. Казах вече за Славия, другата референция е националния отбор, за който стана дума по-рано в нашия разговор. Освен това, и средствата, които ще се дават, ще бъдат по-малко. Така че ние не сме страна от водеща в икономическо отношение в Европа, за да може да си позволим да купим най-добрите такива в света, каквито са, например, в Англия, в Испания, в Италия. Така че нашия път на развитие е близък до този на Сърбия. Трябва да развиваме младите играчи. Разбира се, това е един дълъг процес, свързан с построяване на добри бази, добри терени, на които да се извършва специализацията, така да се каже, на младите футболисти, тяхното израстване. Това е едно пособие, на което те трябва да тренират, а не само на едни изкуствени терени, защото пък това е един много сериозен проблем, свързан с тяхното здраве. Също така трябва да се преквалифицират, да се прави процес преквалифициране на тренерските кадри, които работят в детско-юношеските школи, между впрочем, което, доколкото аз знам, вече има наченки в това отношение. И третото, да се ограничи, както вече споменах, броя на чужденците, които участват, за да може по този начин клубовете да бъдат ангажирани много по-сериозно, не само на думи, с детско-юношеските си школи, с влагане на повече средства, на повече амбиции и даване на път на тези най-талантливи играчи, съответно в професионалния футбол на 17, 18, 19 годишна възраст, всеки според развитието си. И когато съответно този процес се осъществи, тогава ние може да разчитаме на едно наистина обективно очакване, че нашия футбол ще започне развитието си и да започне да се мери с отбори на средно европейско ниво, както на клубно, така и на национално равнище. Липсва ли ви тренерската работа, господин Марков? Не, в началото много ми липсваше, защото аз преди доста години, повече от 10 години, взимах едно много тежко решение за мен в личен план, да се откажа от тренерството, защото това е моята професия, за която аз се бях готвил. Освен това, мисля, че имах вече и доказана експертиза, но по начина, по който се процедира в България, смятам, че даже съм закъснял с взимане на това решение, защото треньора от в България си е една изкупителна жертва за всички други проблеми, които има в футбола. За треньора представлява само единствено виновника и причината за това ниво на нашия футбол. Виждате, че и в клубовете, без никакво изключение, както и в националния отбор, има едно перманентно текучество, но резултатите са същото, което доказва моята теза, че да, треньора е много важен, но не единственият и само той, така да се каже, виновник. Има ли млади треньори, които ви правят в момента добро впечатление с работа си в българските клубове? Разбира се, че има, няма да споменавам имена, разбира се, че има, те са, се виждат тези хора. Аз съм убеден, че на който и да е, т.е. не на който, на тези млади и талантливи треньори, ако се дава, разбира се, много по-голямо доверие, път за развитие, съответно те ще покажат, че нашите треньори по никакъв начин не са толкова назад от западноевропейските си колеги. Защото аз съм убеден, че тук
който и да треньор да бъде, нали, говоря от нея, имам предвид най-именитите, да бъде поставен в България, той едва ли ще постигне някакъв много голям резултат с качеството, с което се разполага. Господин Марков, през 2022 година се случиха и се направиха по-скоро стъпки, които никой не очакваше, да кажем, година по-рано. Визирам, разбира се, присъединяването на Стойчо Младенов и Любослав Пенев към ЦСКА 1948. Заедно с други така важни фигури за армейската история, като Ради Здравков, като Спас Живизов, като Методи Томанов. Кажете, имало ли е към вас в някакъв момент предложение, след като напуснахте, разбира се, работата си в ЦСКА, предложение към вас да се присъедините и вие към ЦСКА 1948? Имаше такова предложение, разговор на и с някои от колегите, които взимаха решение да отидат там, както и с спонсорите на ЦСКА 1948. Аз съм съгласен, че трябва да има един клуб ЦСКА в България, но аз не считам, че преминаването на значими фигури от едното ЦСКА към другото ще повлияе на този процес. По никакъв начин. Аз лично няма да направя тази стъпка, защото аз като състезател и като треньор съм бил в ЦСКА на българска армия. Така че това по никакъв начин няма да помогне за постигане на тази цел, за която стана дума. Работил съм в ЦСКА, който е на армията, но съм за един ЦСКА, защото считам, че два клуба ЦСКА по никакъв начин не помагат за развитието на клуба с тези инициали. Какъв е пътя тогава към обединението, господин Марков? Това е пътя, според мен, е на бизнес ниво. Трябва да има разговори между двата клуба. Това са две фирми, които съм убеден, че едната от тях се продава, или вероятно и двете. Ако това не може да се осъществи, такъв разговор би трябвало да се държавата също да помогне за осъществяването на такъв именно разговор. Аз смятам, че той ще би бил полезен, ако има едно ЦСКА и на всички фенове, защото виждате в момента, че има едно колебание в хората. Част от тях приемат, че истинското ЦСКА е това, което е на армия, другите имат друго мнение, но аз смятам, че ЦСКА, което е на армията, това е ЦСКА, защото хората, които са собственици, платиха немалко пари, за да може да откупят, така да се каже, емблемата и цялостната история, така че аз съм от това ЦСКА и не мисля да променям принадлежността си. Господин Марков, за финал, намираме се в края на календарната 2022 година. Какво е вашето пожелание за българския футбол през идната 2023? Какво може да бъде? Българския футбол да се развива, да виждаме по-атрактивни мачове, по-интересни мачове, а националният отбор съответно да започне едни успешни квалификации за бъдещето европейско първенство, на което ние да бъдем удовлетворени от това, че сме българи и че именно с такива едни резултати да придобиваме едно чувство за национална гордост, че ние сме част от елита на този спорт. Благодаря ви за този разговор.